подкрепа на седмицата на брака, кметът на район Банкя, Рангел Марков, покани на среща известното българско дуо Благовест и Светослав Аргирови, познати като братя Аргирови. Тази година Благовест и неговата съпруга Лилияна от Румъния честват 30 годишен юбилей, а Светослав и норвежката Кристин Сиверцен отбелязват цели 37 години брак. Двамата братя разговаряха с кмета топло и приятелски за ценността на брака и за това колко е важен той за съхраняването на българското семейство. Рангел Марков връчи специални плакети на двете семейства, с което ги поздрави за добрия личен пример и за това, че са важна част от културния живот на Банкя и България. Брака ми с Лили е едно от най-хубавите неща, които са ми се случили в живота. Вече 30 години много се обичаме и сме не само мъж и жена, ние сме и приятели, всичко правиме заедно, имаме един и същи вкус. Чувал съм, че в последно време не е много модерно хората, младите, точно да сключват брак, но искам да им кажа, че това е нещо важно. Вие се вричате един в друг за цял живот, така че последвайте моя пример. Сключете граждански брак. След като чух това, което каза моя брат, почти се разплаках. Толкова мило ми стана. Силно беше. Силно беше. Сега моята жена е от Норвегия. Няма да забравя, когато за пръв път бяхме заедно. Мои приятели, като разбраха, че съм заедно с норвежки, казват: даваме и ти 2-3 години. 2-3, ама станаха вече 37. Аз няма да забравя, като я видях още първия път и викам: това е моята жена. То беше любов от пръв поглед и така я караме вече 37 години. Както каза Благовест, ние сме приятели, чувстваме се страхотно заедно и пожелавам на всички млади българи да имат такова хубаво семейство като моето. Много е важно. Семейството е основата на обществото. Женете се, обичайте се и да сме живи и здрави. И да ни поканите на сватбите. Аз като го слушам така и той така доста ласкаво се изказа, така че вече съм сигурен, че след този репортаж жените ще ни почерпат вкъщи, като го гледат.